След като разгледахме замъка и базиликата на Хавиер и се запознахме по-обстойно с тяхната история, се насочихме към следващото място, което беше предварително планувано в нашия маршрут за деня. Мястото, за където бяхме се отправили, е преживяло своята драма и в това видео ще се постараем да ви покажем и разкажем малко повече за случилото се. Намираме се на входа на полуразрушеният и изоставен град Еско. Едно градче със своята историческа драма, намиращо се в провинция Сарагоса, Арагон, Испания, близост до язовир Геса. През 60-те години на миналия век по-голямата част от района е експроприирана за изграждането на язовир Геса, с което градът започва своя упадък. След изграждането на този язовир започва началото на края за Еско и неговите жители, които все още помнят своя град и всичко, което са преживели в него. Влизайки в Еско, влизате в контакт с абсолютна тишина. Само граченето на гаргите, песните на птичките и шумът на автомобилите, които преминават по пътя, който свързва градовете Хака и Памплона, нарушават тишината.
Вървейки по улиците му, можем да си представим какво е било това малко градче преди построяването на резервоара. Деца, които тичат по тези улици, жени, които закачват дрехите си и говорят със своите съседи, и мъже, които в този момент работят на полето. Но това е било през 50-те и 60-те години на миналия век. Сега градът е призрачен и тъне в разруха. Въпреки сегашното си състояние, историята на Еско датира от бронзовата епоха. В околностите му са открити останки от келтската и римската епоха. Еско е третият от градовете пожертвани за изграждането на язовира. Другите два са Термас и Руеста. Той беше най-малкият от трите, съставен от два квартала. 60 къщи разпределени на 3 улици, но беше и единственият, който никога не е бил напълно обезлюден. От град с 250 жители през 50-те години на миналия век до 4 жители днес. Това е реалността на Еско днес, чието настоящи жители са посветени на пасенето на овце. Жителите на Еско са имали добри земеделски земи, разположени на брега на река Арагон, където днес са водите на резервоара. В миналото тази река е служила за напояване на земеделските култури, които са отглеждали жителите на Еско. Това са били боб, картофи, зеле, домати и други. А планините, разположени зад града, са служили за паша на овцете, козите и кравите. Това е било Еско в онова време на миналия век. Град, който сам е могъл да задоволява нуждите си. Още през далечната 1930 година проектът за изграждането на язовира е бил в ход. По-късно, през 1953 година е приет закон за принудително отчуждаване на земите, с което се позволява отнемането им. Така след отнемането и отчуждаването на земите на жителите на Еско, те биват наводнени, за да започне изграждането на язовира и по този начин е отнет поминъкът на хората и те са принудени да напуснат града и да започнат нов живот на друго място. За съжаление има все повече и повече изоставени градове поради имиграция на жителите им към по-големи такива. Поради тази причина възникват асоциации, които искат да съживят своите градове. Какъв е случаят с Еско-Про асоциация за реконструкция, която се бори да възстанови своя град и да го върне обратно към живот. След Еско и след кратката драматична история, която ви разказахме, която е сполетяла този град, се насочихме към третата и последна за деня точка. Разстоянието до там беше около 40 минути по невероятно красивите пътища на Пиринеите. Намираме се в Исаба. Това е малко испанско градче в общността Форал, Навара. Разположено е в долината Ронкал, на 94 км от град Памплона.
е общината с най-голямо население от 7-те, съставляващи долината. Броят на жителите му през 2017 година е бил 429 души. След пристигането ни първо се настанихме в хотела, в който предварително си бяхме направили резервация, и след това решихме да се разходим и да опознаем малко повече градчето, преди да е станало време за вечеря. Час и половина по-късно, сред красивите тесни улички на Исаба, е време да се отправим към хотела, където ще вечеряме, а след това ще се оттеглим за релакс и заслужена почивка. Намираме се във втория ден от нашия уикенд в Пиринеите. Днес планът ни беше да направим планински преход в Пиринейските гори в близост до Исаба и да научим малко повече за тях. Маршрутът, който щяхме да направим, беше предварително избран. Началото му беше от Исаба, а дължината на прехода около 12-13 км. Местата, през които трябваше да минем, са водопада Белапарце и пещерата Ибон. Разстоянието до първата ни точка беше около 3 км. Днес след много дълго време се озовахме на водопада Белапарце. Времето, което изминахме до тук, беше около 40 минути.
След кратка почивка и няколко снимки, които си направихме на водопада, е време да се отправим към следващата точка, която ни е по маршрута. До нея разстоянието, което имахме да изминем, беше около 6-7 км през красивите горски пътеки на долината Ронкал. След около още 2 часа преход се намираме на входа на пещерата Ебон. Това е втората точка по нашия планински маршрут за днес. Пещерата не беше нещо кой знае какво, но самият планински преход от Саба, вървейки покрай реката Белапарце до водопада и оттам до пещерата, а от нея обратно до Исаба, се заслужаваше. Заслужаваше се да се извървят тези километри и да се докосим до природата, да чуем песните на птиците, шумът, който издаваха дърветата и клокоченето на реката. И така, от тук до Исаба имахме да извървим още около 3 км и с това щяхме да сложим край на нашата разходка из Пиринеите и долината Ронкал, провинция Навара.